Виж това място. Тези хора само то си знаят. Парзалят ни! Доста тъпо. Не мога да повярвам, че дядо се радва толкова много. Познавам те, Бен. Какво си намислил? Една съвсем лека тренировчица. Веднъж и ти да имаш право. Някакви специални идеи? Не знам, може би най-голямата дъвка. Внимавай! тук. Гуендолин, край с нас! Оу! Какво е станало? Не знам. Сякаш торнадо е преминало от тук. Добре. Значи, да, поредното голямо чудо на природата. Нали, Гуен? Мисля, че е очевидно кой е отговорен за тези детинщини. Детинщини ли каза? Ако не знаех, бих казал, че... О, не говоря за вашите деца. Така ли? Ами, щом не са те, кой тогава? Какво е това? Мегаватт. Мега как? Именно. Обикновенно то го убива от всякъде. Но така беше до снощи. Някои казват, че е оживяла кълбовидна мълния, други, че е побесняло статично електричество, не знам. Може да е извънземно. Извънземно, това са пълни глупости. Какво прави? Храни се с електричество. Колкото повече яде, толкова по-мощно става. Освен това има много опасно чувство за хумор. И вие го държите овито в ластик през цялото време? Не е ли много опасно? Не, стига хората да спазват знаците. Добре, ние бяхме виновни сме. До тук с не признавай. С вас ще си поговорим по-късно. Но сега, как да го спрем, господин кмете? Ние да го спрем. Вие го пуснахте и вие ще го спрете. Не може ли да го подмамим с някакви батерии? Това не е смешно, а ужасно боли. Не се тревожи, дядо. Отлично знам кой ще се справи с такъв пакостник. Защо избра подобрен? Сложно е. Няма да разбереш. Часовника не ти позволи да си избереш герой, нали? Млъкни! Добре, пъргавелко. Да се прибираме. Хей, тъпчо! На чия страна си? Аз ли само си мисля, че днес има много вълнения? Оу, това е ново. Вече не е толкова смешно, нали? Добре. Не закача електричко, когато си направен от метал. Как ще обуздаем този електрически демон? Ей, дядо, ти си гений. Благодаря ти, Гуен. Защо? Това е! Ще издърпам електричка от контакта! Хей! Искра! Дръж! Добре, не беше много умна идея.
Ама какво правиш? Преподавам урок, който електричко няма да забрави. Хей, Мегалот! Ела да ни хванеш! Какво стана? Използвахме най-големия термометър за гръмотвод. Кому е нужен супергерой, когато може да разчита на стария си мозък? Защото Земята всъщност е един огромен проводник. Какво значи това? О, не! Това значи, че мегаватите ще се лутат под земята, докато намерят пролука да излязат навън. Те са в телефонните кабели. О-о, сега вече прекалиха. Бен Тенисън, нито дума повече. Хей, просто се радвам, че не аз се изданих този път. Start to the season. Well fancied, highly fancied for the league title this season. Both managers talking really positively and confidently before the match. Expect the big things here. Хора, дръпнете се! Вече си имаме гигантски клечки за зъби. О, какъв срам! Изкривеното им чувство за хумор като нищо ще ни изпрати на онзи свят. Не стой така, глупчо! Повикай помощ! Да, като че ли не опитах. Къде отидоха? Не знам това, но изобщо не ми харесва. Това е нещо, което не се вижда всеки ден. Те направо успяха да съживят космически експонат. Хайде, ние го пратихме под... Олеле! Вие съм слаби? Ха, неграмотно! Само не ме дразни на тема граматика и правопис. Предполагам, че отиват към водноелектрическата централа да се заредят. После ще... По-добре е бързо да го запечатам. Ей, мега глупи! Вижте нещо наистина смешно. Е, сега за газите! Какво има? Не ви ли е смешно? Май се опарихте, а? Престанете, докато още можете! Не оцели, смотлю! Бен успя!
Те се хванаха! Found it difficult to cope with. If it touches the spot on and this aggressive type of close it down, you're going to lose it in dangerous areas. Аквариумът беше добра идея. Запечатан в електронепроводим съд. Светулко и приятелите му няма да мръднат. Още веднъж, науката победи! С малко помощ от научната фантастика. Defending numbers and difficult to break down. Juventus got a decent result in their last game. It was away from home. Приятели, благодарим ви. Надявам се това да не е било разрушително за Спарксвил. По-скоро една стъпка напред. С новата ни сензация ще привлечем цели тълпи. Най-голямата крушка. Ще е грандиозно. Стига хората да спазват знак.